Здравейте, това е новия епизод на шоуто Новините тази седмица, което не е точно шоу, а видео за интересните неща от новините. И започваме с новината, че Кирил Рашков или Цар Киро е бил арестуван нощи. Повдигнато му е обвинение за закана за убийство, за което може да получи до 6 години затвор. Арестът на Рашков е заради подадена срещу него жалба на 23 септември, т.е. преди събитията от Катуница. Заканата за убийството е била отправена към жител на селото. И отново във връзка с тази новина, след вчерашното шествие има много задържани лица за нарушаване на обществения ред и полицейското присъствие в целия център на София остава засилено. МВР има данни, че тази събота ще се проведе най-масовия протест в столицата. И нека поставим началото на нова рубрика в тези видеота – глупави неща, които Бойко казва. На въпрос на Иляна Беновска от Радио К2 към министър-председателя как ефективно ще реши кризата в Катуница, Борисов отговори: откриваме детски градини, госпожо. Според премиера Катуница няма да се отрази на предизборната кампания на ГЕРБ. След категоричния си отговор, Борисов се качил в колата си и изтръгнал така внезапно, както и дошъл, на мероприятието на Йорданка Фандъкова на откриването на реновирана детска градина в квартал Банишора. Ето и мнението на Георги Лозанов за събитията в Катуница. Според него, в събитията от последните дни са заровени проблемите на българското посткомунистическо общество. И мутрите, и тяхната ненаказуемост, и неинтегрираното ромско малцинство, и възможността на базата на манипулативни стратегии да се мобилизират групи с доста спорна мотивация, които да се включат в един или друг протест и да фалшифицират протеста. Вследствие на това ние не можем да протестираме, тъй като не се разбира за какво протестираме в крайна сметка. И в тези протести така се завъртяха събитията, че накрая не е ясно срещу какво се протестира. Срещу мутрите ли, срещу ромите ли, срещу полицията ли. Тоест, както казах в предишното си видео, всички политици в момента се опитват по един или друг начин да се възползват от ситуацията за своите интереси, независимо от това какво говорят в медиите. Ако сте следили протестите, сте видели какви примитивни индивиди се опитват да насаждат мнението, че протестиращите са расисти и протестират срещу циганите. Не казвам да не се протестира, напротив, нека да се протестира, но трябва някакси да се разграничава от насаждащите етническа омраза, тъй като само това ни липсва в момента. Това е всичко, което беше интересно от новините за днес. Аз съм Мишо и ще се видим в петък.